Мила, знаеш ли колко много тениски ти купих? Много! Виж, има най-различни. Взех тази, защото много обичаш да ходиш на риба. Взех тази, защото знам, че лова е твоята страст. И разбира се, понеже много обичаш риба, имаме и още тениски за риба, само че е в бял цвят. И разбира се, нямаше как да пропусна да ти взема и тениска за лов в бял цвят. И не на последно място, взех и една за себе си. Една с лов в черен цвят, за да мога да я нося заедно с теб. И една в бял, за когато ходим на риба. Коя ти харесва най-много? Всичките. Откъде ги взе? Ти ги от сайта на откачен.б.